Здравейте, хора! И аз съм Ергир Митев Тончев. И да ви кажа, това са резултатите от миналия месец. Миналия месец аз бях на доктор. Те ми казаха, защото ще се оправя. Да, верно се оправих, само носа малко ми е спаднал, обаче главата ми се наду. Отново. И аз не знам сега защо е така. Обаче много страшно. И казаха ми, че ще иде на доктора в коя болница беше в София, в една болница близко до руски паметник, че забравих името. Мисля, че беше Пирогов, хора. И там ми казаха, че ще ме оперират, че ще се оправим. Колко? Истина не знам. Значи, много съм ви благодарен за всичките средства, които ми дадохте. Благодаря на човека, който ми даде 0,000 стотинки, да е жив и здрав. И моята болест никога не го лови, че не знам. Аз преди бях нормален човек, сега съм се променил много. Носът ми спадна, главата ми се наду. И общо взето това е хора. Значи ако иска някой ми помогне, номера ми е 038 035 662. Това е моят номер. Ако искате, свържете се с мен, за да ми пратите парички. И другото, което е, чисто просто да ви кажа, ако можете, да ми направо ви задължавам да ми пратите някакви парички, да се оправим, защото болестта ми е много тежка. Ходил съм в Германия, Англия, Холандия, болниците не могат да ми помогнат. Казаха, че тук в България нашите българи ще ми помогнат. Да ме помогнат хората. Ще бъда много благодарен, след като следващи от нашето си. Това е. Това друго да ви кажа. Вие, нали, продължавате си живучките нагоре-надолу. Супер сте, ева ви. Обаче аз продължавам да съм си на легло. Това е от мен. Казвам се Ергир Митев Тончев и това е. Пак да ви кажа, да не ме забравите, от всеки по левче аз ще се справя. Нямате никакви грижи други. Всички по левче. Благодаря и чао, лека вечер.